След като на 8 юли завършихме дейностите по интерконектора с Гърция, днес вече имаме съществен напредък по финализирането на документалната част, която е нужна, за да влезе връзката в експлоатация. Вече имаме Акт 14, като проектната компания, тук до мен, е поел ангажимент да подсигури Акт 15 и Акт 16 в рамките на следващите 4 седмици, до края на август. Защо това е изключително важно за всички граждани? Защото реално цената на газа пада допълнително в момента, когато имаме Акт 16. Ползите от интерконектора с Гърция ще се усети от всеки български гражданин и това ще се отрази пряко на цената на живота на хората, точно когато идва и зимата, свързана с енергийната криза. През последните 12 години бяхме свидетели на политическото нежелание на ГЕРБ да реализират този проект, което е било против националния интерес и изцяло в интерес на Газпром. Това искам ясно да го заявя. Така наречените евроатлантици реално скрито са работили за интереса на Газпром през всичките тези години, имайки предвид и огромната разлика между цената на Газпром и азерския газ, където азерския газ е много пъти по-евтин. Нашето правителство доказа, че този проект може да бъде довършен за 6 месеца. И ако следващия месец не се стигне до Акт 16, въпреки готовността на всички участници в процеса, това ще означава, че отново сме се върнали в годините, в които националният интерес не е водещ. Вярвам, че това няма да бъде така. От 1 октомври нататък, ако следващите някои стъпки се изпълнят по правилния начин, както премиерът вече каза, ще има осезаемо намаляване на цената, вследствие на това, че ще бъде използвана ефективно така наречената гръцка връзка. Това е ефекта за България. Само, че проекта не е важен само за България, а е важен за целия регион. Поради тази причина, въпреки че нашата комуникация с Азербайджан започна декември и всъщност мога да кажа, че България беше първата страна, която идентифицира Азербайджан, Южния газов коридор и потенциално други връзки и инфраструктура през Турция като единствената възможна алтернатива от конвенционален характер за енергийната сигурност на Западни Балкани и Югоизточна Европа.